Добро и благословено утро, мили братя и сестри, мили сънародници. Включваме се да ви покажем, че не сме това, което се опитват по медиите да ви говорят и по публикации, продажните медии, тези, които са расистите, които дискриминират ромската етност, без значение дали сме мюсюлмани, дали сме християни, дали сме турци, копанари и така нататък. Всички сме създадени от един Отец и ние признаваме Отеца и Спасителя ни Исус Христос. Не познаваме други богове и не се продаваме душите на дявола, както правят другите, които си продадаха душите за власт и пари. Ето, мили сънародници, показвам ви нашата етност, на кой се уповава, дали крадат, дали лъжат. Вижте колко е часа, мили сънародници, а ние сме на работа. Хората са станали от 4:30 и си изкарват прехраната с честен и достоен труд. Защото ако бяхме ние едни от тях, ние нямаше да сме сега на работа, щяхме да идем да крадем, да лъжим, да убиваме, както правят нашите сатанински изчадия, престъпниците в управлението. Ето вижте сега какво ще ви отговорят хорицата, които се трудат с честен и достоен труд да си изкарват прехраната, за да си хранят семействата. Мили сънародници, ето вижте на кой може само да се кланяте и на кой само може да се уповавате, защото няма по-голяма сила от Божията. Той е Създателя и Той е Спасителя. И ако някой ви внушава да отидете, защото там има власт и богатство и милиони, това не е от Бога, това е от дявола. Ако някой ви кара да убивате, да лъжите, да манипулирате на чуж гръб, да изкарвате пари без да правите нищо, това също е от дявола, не е от Бога. Мили братя роми, вие гордеете ли се с това, което вие сте, защото ни обвиняват и ни плюят, че сме цигани, че сме мангали, че се продаваме на дявола за 50 евро за гласове? Има ли такова нещо? Няма. Вашата сила откъде идва? От Бога. Кой ни е Създателя? На кой се уповаваме ние? Какво ще призовете хората за тези лъжливи гласоподаватели, лъжливи убийци, които ни убиват всеки ден, храната ни, животните ни, децата ни по пътищата, по болниците ни използват като роби да им плащаме, за да ни лекуват, а вместо да ни лекуват, те ни убиват. Кои са тези хора? Божии чеда ли са или сатанински изчадия? И вие служите на Бога и така. На кой трябва единствено да се уповаваме? Бог оставил ли е някой в нужда? Благодарим му за всичко му благодарим. Защото Бог дава сили, дава късмет, дава ни работа. Не сме без работа. Той ни за всичко Бог. Благодарим на Него, на живия Бог. Защото Той е много силен. Нашия Бог е най-силният. Той никога не ни изостави. ето, мили сънародници, на кой трябва да се уповавате и силата къде е? В нашите ръце, защото Бог е в нашите сърца. И всеки един честен и трудолюбив човек, който иска съвестта да му е чиста, нека да работи и да си скарва прехраната с честен и достоен и да му е съвестта да му е чиста, защото Спасителя е Христос. Исус Христос, а не тези, които ви лъжат, сатанинските изчадия от управлението, че ще ви купат с пари. Сатани. Какви са те? Сатаниста. Ние как познаваме кои са сатани, кои са Божии чеда? Защото ние не сме ходили по делата. Бог прави добрини, а злото унищожава. Ето, мили сънародници, ние как разбрахме, че тези управляващи са сатанински изчадия. Бъдете благословени, следвайте нашия път. Бог да ви благослови начинанията, делата, работа. Амин. Та работа ни е създадел Бог. Амин. Бог ни е дадел. Слава на Бога, слава на Бога. Дава ни сили да работиме, да се прехранаме. Слава на Бога. Ще се борим ли за правдата и за родината и за род, деца и внуци с Божията сила? Бъдете благословени. Движение на непартийните кандидати. Росен Миленов са хора от народа и се уповават на Бога, а не на власт и милиони. Ето това сме ние.
Последвайте ни, който иска свобода, равенство и да върши добри дела, защото Бог никога и никога няма да ни изостави. Живи и здрави бъдете! Лека и благословена работа ви желая, Бог да ви даде силички, да си скарвате прехраната, да си храните семействата и никога не вярвайте на сатанинските изчадия, които ви обещават велики неща. Защото те са създадени от дявола, а ние служим на живия ни Бог. Господ е по-силен от всичко. Амин, амин. Заповядайте, мили братя, мили сестри, Бог да бъде със всеки един. Амин, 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 амин. Той ни благослава ръцете ни. Амин, Дава ни сили да работим. амин, Господи. Ай. Това е, мили сънародници. Ние от движение на непартийните кандидати работим и си изкарваме прехраната с честен и достоен труд. И за това се отказваме от всички привилегии, отказваме се от имунитет, защото ако някъде сбъркаме, за да може да ни осъдите, а не да се крием зад имунитети. Както правят сатанинските изчадия, тези изроди, които ни убиват храна, убиват ни децата, убиват ни икономиката, убиват ни, събарят хората ни, остават ги на улицата. Ето това нещо ние трябва да го спрем. И сега призиваме, който милее за хранителния суверенитет, който иска да си спаси храната, трябва да подкрепим и Байрибан, защото той, Бог също му помага и не ни е предал и не се е продал за пари, защото се уповава на Бог. Днеска в 4:30 има протест в София срещу високите цени и срещу убийците от БАБХ. Който милее за род родина, за семейство деца и се уповава и вярва, че Бог е силата ни, да заповяда. Днес в 14:30 часа в град София.